сте инвеститори, хайде да разгледаме една тема, от която се интересува всеки начинаещ инвеститор. Нека първо да отговоря на въпроса защо Сетoro. Просто това е единствената популярна и надежна онлайн платформа за инвестиране в акции, която е сертифицирана в България. Така че ще работим с нея. На снимката виждате моето представяне от април до сега. Отдолу са процентите печалба за всеки месец, а най-отдясно общия процент печалба. За мен лично има увеличение с 97% от началото на месец април. Имах своите по-слаби и по-силни моменти. В тези 97% eToro включва и депозите, които съм направил в различен момент от април до сега. Така че моят реален процент чиста печалба до момента е 45%. Да знаете, ако някой показва такива снимки с огромен процент печалба в eToro, да не се лъжете, а по-добре попитайте колко му е чистата печалба без депозитите. 45% за 8 месеца е добър резултат. Да направим една проста сметка. Ако сте инвестирали $5000 и имате 45% печалба, значи общата ви сума в момента би била $7250. Преди да продължим, ще ви помоля да ударите лайк бутона и ако ви харесва информацията, която ви предоставям, се подпишете на канала, за да сте първи при излизането на ново мое видео. И пак да подчертая, не съм финансов съветник, всичко това е мое лично мнение. Щом общата сума би била $7250, значи вие имате печалба от около $281 на месец. За това, че сте инвестирали на време и вашите пари правят още пари. Но това не означава, че наведнъж сте инвестирали тази сума и сте чакали 8 месеца просто нещо да се случи. Някои правят и това, но не го препоръчвам, освен ако не сте Уорън Бъфет. Аз лично имам само една-две компании от април месец и които са все още в моето портфолио. Аз всеки дневно изучавах как се движи пазара, кои акции излизат сега и кои очакват добри или лоши новини. На тази снимка виждате така наречената рискова оценка. Тя се формира от различни фактори, но най-вече от това в колко рискови акции инвестирате. Моята в момента е 7, което е високо, но аз наистина имам голямо количество рискови акции. На следващата снимка виждате моите топ 3 акции и колко процента са на печалба. И разбира се, колко пъти съм търгувал с тях. Сега да обясня едно важно нещо, заради което 70 до 80% от инвеститорите губят своите пари. Това е инвестирането с leverage или инвестиране с лостове, с обозначение с X1, XZ, XP, X10. Ако имате, например, $1000 само да инвестирате, но сте убедени, че акциите на дадена компания ще подскочат и използвате Lost X10, то вие инвестирате $10,000. Това означава, все едно вие взимате пари на заем. По този начин печалбата може да е 10 пъти по-голяма, но в същото време и загубата ще е 10 пъти по-голяма. Това вече прилича повече на хазарт, отколкото на инвестиране. Нека го кажа ясно. Аз категорично съм против лостовете. Никога не съм ги използвал и никога няма да ги използвам. Добре, да дадем реален пример колко можете да спечелите, ако бяхте почнали преди година. Така, започваме с Apple. Apple за последната година имат 55% ръст на акциите. Това означава, че ако бяхте инвестирали само $1000 преди година, то сега бихте имали $1550. Amazon. Те имат ръст на акциите за последната година с 68%. Следователно, вашите $1000 сега биха били 1680. Tesla. За годината имат ръст на акциите в размер на 580%. Значи вие сега бихте имали $6800. Microsoft 34% ръст за последната година, което прави $1340 при инвестиране от 1000.
Добре, сега чувам как някои вече казват, ами те вече няма да растат толкова бързо, изтървахме възможностите да инвестираме. Не съм съгласен въобще с такива изявления. Давам пример. Apple за миналата година, както вече видяхме, имат ръст от 55%. Ами за по-миналата година имат ръст от 50% за същия период. Amazon имат ръст от миналата година 68%, а за по-миналата са 7%, а за още по-миналата са 45%. Tesla за миналата година има 580%, както видяхме. За по-миналата отрицателен 4%. А за още по-миналата 14% плюс. Добре, Microsoft миналата година 34%, по-миналата 36%, още по-миналата 32% ръст. От цялата тази информация можем да разберем две много важни неща. Никога не е късно да почнете да инвестирате. И второ, в повечето случаи задържите акциите дългосрочно. Уорън Бъфет е казал следното. Стоковата борса е мястото, в което парите се трансферират от хората без търпение към хората с търпение. И в заключение, да видим колко печалба бихте имали сега, ако бяхте започнали да инвестирате даже $1000 преди 5 години. Apple $2910, Amazon $3710, Tesla $11710 и Microsoft $2850. И това са само $1000 първоначална инвестиция. Ако бяхте направили $50,000, имали първоначална, $10,000, да даже $5000 да бяхте направили първоначална инвестиция преди 5 години, тези суми ще да са огромни. Освен това, всички тези компании, които изброих отгоре, освен Tesla, и преди 5 години бяха стабилни компании. Благодаря за вниманието, дано информацията е била полезна, да направим малко пари заедно.